Himmler johti 12 vuoden ajan kolmannen valtakunnan tuhoisinta sortokoneistoa. Toukokuussa 1945 hän oli vain naamioitunut pakolainen, ilman liittolaisia, ilman valtaa ja myrkkykapseli piilotettuna suuhunsa. Hän oli rakentanut SS:n, valvonut keskitysleirejä sekä koordinoinut karkotuksia ja joukkotuhoja. Mutta hallinnon romahtaessa Hitler syrjäytti hänet, Dönitz jätti hänet huomiotta ja liittoutuneet halveksivat häntä. Hän päätyi vaeltelemaan raunioiden keskellä väärän nimen, varastettujen asiakirjojen ja rangaistuksen välttämisen toivossa. Miten Himmler eli viimeiset päivänsä valtakunnan murentuessa? Miksi hän petti Hitlerin viime hetkellä? Ja miten yksi hallinnon vaikutusvaltaisimmista miehistä päätyi valeasuihin pukeutuneeksi anelemaan henkensä edestä? Himmler и крахът на неговата империя, падението на архитекта на нацисткия 1935 година. Третият райх е на ръба на колапса. Победата на съюзниците изглеждаше неизбежна след неуспешната офанзива в Ардените, докато неудържимото настъпление на Червената армия от изток изчерпваше последните резерви на германската съпротива. Мечтата за империя, доминираща в Европа, беше изчезнала и войната се насочваше към фаталния си край. Адолф Хитлер, затворен в берлинския си бункер, оставаше убеден, че все още може да обърне ситуацията. В това състояние на отричане и изолация той не успя да осъзнае, че империята му е в руини. Междувременно Хайнрих Химлер, ръководителят на СС и един от най-влиятелните хора в режима, е бил в уникална позиция да взема решаващи решения за бъдещето на Германия, въпреки че плановете му са били много различни от тези на самия фюрер. Хайнрих Химлер е не само лидер на СС, страховитата нацистка организация за сигурност, която е упражнявала контрол над концентрационните лагери, гестапо и репресивния апарат на държавата, но и архитект на структура, паралелна на самата германска държава. Под негов контрол СС нарасна до 900 000 души, а влиянието им достигна до всеки ъгъл на германския живот, от армията с Въфен СС до най-важните индустрии на Райха. Ситуацията в Германия беше коренно различна от предходните години. Райхът беше изтощен от войната на всяко ниво. Инфраструктурата по същество, унищожена от бомбардировките на съюзниците, вече не можеше да поддържа военните усилия. Фабриките или бяха спрени, или работеха с минимален капацитет. Недостигът на гориво направи невъзможно ефективното действие на бронираните машини и моторизираните дивизии. В този контекст Химлер се оказвал все по-изолиран от властовото ядро на Третия райх. Въпреки че е придобил голямо влияние в режима, липсата му на военен опит и господството му над бюрократичен апарат, а не над армия, го правят уязвим за критики от други членове на нацисткото ръководство, като например генералите на Вермахта, които го виждат като слаб лидер, неспособен ефективно да се справи с ситуацията. След неуспешния опит за покушение срещу Хитлер през юли 1944 година, в който са замесени няколко висши офицери от Вермахта, Химлер използва последвалата чистка, за да елиминира много от съперниците си в режима. Той се възползва от недоверието на Хитлер към армейските генерали, за да си осигури все по-видно място в нацистката администрация. С напредването на войната, Химлер се виждал като човекът, който може да преживее падането на Третия райх, адаптирайки се към новите реалности, докато пораженията продължавали да се трупат. Провал на фронта. Фаталният разрив на Химлер с Хитлер. 1944 година, когато Вермахтът е напълно изтощен, Хитлер възлага последните си надежди на Въфен СС, създадени от Химлер като елитна сила. Резултатът от битката обаче беше катастрофален. Арденската офанзива, започната през декември 1944 година, с надеждата да раздели съюзническите сили и да си върне загубените територии, се оказа неуспешна.
Германските войници, слабо обучени, лошо екипирани и с оскъдни провизии, не бяха в състояние да устоят на настъплението на съюзническите войски. Успоредно с това съветските сили напредваха безмилостно от изток, а Химлер, който беше определен да поеме командването на няколко фронта като военен командир, беше назначен в една от най-критичните битки на войната – защитата на Померания. Решението на Хитлер да възложи тази отговорност на Химлер е акт на отчаяние. Химлер, който не притежаваше значителен военен опит, се провали с гръм и трясък в защитата на този ключов регион. Липсата на подготовка, ниският морал сред войските и липсата на материални ресурси доведоха до унизително поражение. Съветските сили успяха да пробият германските линии, приближавайки се опасно близо до Берлин. Този военен неуспех беше особено унизителен за Химлер, тъй като през цялата война той беше яростен защитник на върховенството на СССР. Той успя да разшири властта си над Вермахта и полицейските сили на Райха чрез контрола си над паравоенните сили и концентрационните лагери. Репутацията му на лидер на СС е изградена върху бруталността и ефективността на тези части, но като военен командир той се оказва некомпетентен лидер. Сривът на отбраната в Померания води до отстраняването на Химлер от военното му командване на 20 март 1945 година. Унижението от уволнението му е двойно. Не само е лишен от контрол над германските сили на изток, но и позицията му във вътрешния кръг на Хитлер започва бързо да се влошава. Вместо това, Хитлер назначава генерал от Вермахта Ханс Гудериан да поеме контрола над отбраната на Берлин. От този момент нататък Химлер не само губи позицията си на фронтовата линия, но и благоволението на Хитлер. Въпреки че СС остана мощна организация, загубата на поста му на военен командир означаваше, че Химлер вече не е на върха на властта. Личното и политическо унижение го тласна да взема по-рискови решения. Тогава Химлер, осъзнавайки предстоящото поражение на Райха, започнал да обмисля други пътища за политическото си оцеляване. Вместо да продължи с сляпа лоялност към Хитлер, Химлер възприел по-прагматична позиция. Въпреки че Хитлер продължаваше да се придържа към идеята за победа на всяка цена, Химлер виждаше, че войната е загубена. Физическото и психическото заболяване на Хитлер, съчетано с провала му като военен лидер, създадоха разрив между него и много от висшето ръководство на режима му. Вместо да остане лоялен към залязващия Хитлер, Химлер започнал да изгражда мрежа от контакти с западните сили. Той се обърнал към неутрални представители в Швеция, търсейки канали за комуникация с западните съюзници, по-специално с Съединените щати, Великобритания и Франция. Химлер разбирал, че ако успее да убеди съюзниците да се ангажират с частична капитулация, която изключва съветите, би могъл да осигури оцеляването на Германия при антикомунистически режим, в който той би играл централна роля. Тази стратегия, освен че беше рискована, беше и дълбоко коварна. Химлер знаеше, че Хитлер никога не би приел частична капитулация, камо ли преговори с враговете на Райха. Въпреки това, в нарастващото си отчаяние, Химлер бил готов да поеме риска. На 20 април 1945 година, в жест на очевидна лоялност, Химлер присъства на честването на рождения ден на Хитлер в Берлин, въпреки че руснаците вече са били пред градските порти същата вечер. По време на тържеството Химлер се заклел в вярност на Хитлер, но истинската му лоялност сега била към западните съюзници. През тези седмици на безплодно планиране, Химлер започва да се държи все по-хаотично. Той рядко напускал влака си, който бил зле оборудван за мисията, тъй като имал само една телефонна линия и нямал адекватни карти или радио, за да комуникира с фронта. Той също така проявяваше слаб интерес към работата, възприемайки я като безполезно усилие. Той работеше само по 4 часа на ден, и то само след като всяка сутрин получаваше масаж, последван от обяд и дълга дрямка.
Липсата на лидерство беше очевидна в действията на германската армия на източния фронт. Докато руснаците неумолимо напредваха, Химлер насочи усилията си към създаване на личен път за бягство, като се свърза с неутрални посредници, които биха могли да улеснят преговорите с западните съюзници. Логиката му беше проста. Ако успееше да се позиционира като антикомунистически лидер, готов да се предаде на съюзниците, можеше да спаси не само Германия, но и себе си. Жението от уволнението му е двойно. Не само е лишен от контрол над германските сили на изток, но и позицията му във вътрешния кръг на Хитлер започва бързо да се влошава. Вместо това, Хитлер назначава генерал от Вермахта Ханс Гудериан да поеме контрола над отбраната на Берлин. От този момент нататък Химлер не само губи позицията си на фронтовата линия, но и конспирация и предателство. Последните ходове на Химлер обмисляше самостоятелно договаряне на мирно решение. Целта му беше не само да спаси Германия от съветско нашествие, но и да се позиционира като наследник на Хитлер в сценарий, в който Третият райх вече беше на ръба на разпадането. За да осъществи плановете си, Химлер използва един от най-близките си сътрудници – Феликс Керстен, физиотерапевт от балтийски происход, който е бил ключова фигура в личния му живот поради способността си да облегчава ужасните стомашни болки, от които е страдал. Керстен, който се е преместил в Швеция, е действал като посредник в преговорите с граф Фолке Бернадот, ръководител на Шведския червен кръст. Двамата мъже си разменили писма, а директни срещи били организирани от Валтер Шеленберг от РСЧА, разузнавателния отдел на СС. В същото време Химлер издава директива, с която нарежда на евреите да маршируват от строителния проект за укрепление на австро-унгарската граница до Маутхаузен. Тяхното намерение беше да използват тези затворници като заложници за евентуални мирни преговори. Хиляди загинаха по време на тези принудителни маршове, което е доказателство за жестокостта, характеризираща режима на Химлер дори в последните му дни. На 21 април Химлер се среща с Норберт Мазур, шведски представител на Световния еврейски конгрес, за да обсъдят освобождаването на еврейските затворници от концентрационни лагери. В резултат на тези преговори приблизително 20 000 души бяха освободени в операцията «Бели автобуси». По време на тази среща Химлер се опитва да оправдае Холокоста пред Мазур, като лъжливо твърди, че крематориумите в лагерите са построени, за да се справят с телата на затворници, починали при епидемия от тиф. Той също така твърди, че процентът на оцеляване в лагерите Аушвиц и Берген-Белзен е много висок, въпреки че тези места вече са били освободени и твърденията му са били очевидно неверни. На 23 април Химлер се среща директно с Бернадот в шведското консулство в Любек. Представяйки се като временен лидер на Германия, той твърди, че Хитлер ще бъде мъртъв през следващите няколко дни. Очаквайки британците и американците да се бият срещу съветите редом с останките от Вермахта, Химлер помолил Бернадот да информира генерал Дуайт Айзенхауер, че Германия желае да се предаде на западните съюзници, а не на Съветския съюз. Бернадот помолил Химлер да изложи предложението си в писмена форма, с което Химлер се съгласил. Междувременно, няколко часа по-рано, Гьоринг изпраща телеграма, с която моли Хитлер за разрешение да поеме ръководството на Райха в качеството си на негов заместник, акт, който фюрерът интерпретира като искане той да подаде оставка или да се изправи пред държавен преврат. На 27 април представителят на СС на Химлер в щаба на Хитлер в Берлин, Херман Фегелайн, е заловен в цивилни дрехи, докато се е готвил да дезертира. Той е арестуван и отведен обратно във фюрер-бункера, където по-късно е екзекутиран. Вечерта на 28 април BBC излъчи репортаж за опитите на Химлер да преговаря с западните съюзници. Хитлер, който смятал Химлер за втори по ранг след Йозеф Гьобелс, бил бесен от това предателство и твърдял, че тайните преговори на Химлер са най-лошото предателство, което някога е познавал. Хитлер нарежда арестуването на Химлер и освобождава Фегелайн от всичките му постове. По това време руснаците бяха стигнали до Потсдамер плац, само на 300 метра от райхсканцеларията, и се готвеха да нахлуят в сградата.
Този доклад, съчетан с предателството на Химлер, накара Хитлер да напише своето завещание. В документа, завършен на 29 април, ден преди самоубийството му, Хитлер обявява както Химлер, така и Гьоринг за предатели. Той отстрани Химлер от всички партийни и държавни позиции, изключвайки го от нацистката партия. Хитлер назначава грос-адмирал Карл Дьониц за свой наследник. Химлер се срещна с Дьониц в Фленсбург и му предложи да бъде негов заместник. Той твърдял, че има право на позиция във временното правителство на Дьониц като райхсфюрер с СС, вярвайки, че СС ще бъде в добра позиция да възстанови и поддържа реда след войната. Дьониц многократно отхвърля предложенията на Химлер и започва мирни преговори с съюзниците. Тези принудителни маршове, което е доказателство за жестокостта, характеризираща режима на Химлер дори в последните му дни. На 21 април Химлер се среща с Норберт Мазур, шведски представител на Световния еврейски конгрес, за да обсъдят освобождаването на еврейските затворници от концентрация. Последната игра на власт, отчаяната амбиция на паднал лидер. 1945 година, след разкриването на тайните му преговори с съюзниците, Хитлер лишава Химлер от всичките му постове и официално го изключва от ССС. Това осъждане представляваше края на институционалната му позиция в Райха, която той беше помагал да изгражда повече от десетилетие. Хитлер, който до тогава го смяташе за един от най-надеждните си сътрудници, сега го обяви за предател в политическото си завещание. Въпреки това официално уволнение, Химлер запазил непокътната оперативната си мрежа в структурите на СС. Години на щателно изграждане на апарат за сигурност, паралелен на държавния, му осигуриха ресурси и персонал, които той потенциално би могъл да мобилизира за целите си. Контактите му се простираха и до неутрални фигури в страни като Швеция и Швейцария, връзки, които той беше развил по време на неотдавнашни преговори. С Берлин, обграден от съветите, и Хитлер, изолиран в бункера си, Химлер насочва вниманието си към временното правителство, създадено от Карл Дьониц в Фленсбург, северозападна Германия. На 1 май, след като смъртта на Хитлер е потвърдена, Дьониц официално поема президентството на Райха в съответствие с разпоредбите на завещанието на Хитлер. Това фленсбургско правителство представляваше последния бастион на официалната германска власт, признат от военните сили, които все още не бяха капитулирали. Между 1 и 6 май Химлер се опитва да се интегрира в тази нова правителствена структура. В комуникацията си с Дьониц той представя ССС като организирана сила, способна да поддържа вътрешен ред по време на преходния период. Той твърди, че опитът му в областта на сигурността и познанията му за разузнавателните структури биха се оказали ценни при преговорите с западните съюзници, особено на фона на нарастващите опасения от съветска експанзия. Дьониц, адмирал от кариерата с малка връзка с партийния апарат, погледна прагматично на ситуацията. Временното му правителство действаше при изключително ограничени обстоятелства. То не се радваше на международно признание, контролираше само малка част от германската територия и основната му цел беше да договори организирана капитулация, която би свела до минимум германските жертви, особено на цивилни и военни, бягащи от съветското настъпление. Разузнавателните доклади, достигащи до Фленсбург, ясно показваха позицията на съюзниците. Всяка правителствена структура, която включва видни фигури на нацисткия режим, особено тези, свързани с зверствата на Холокоста, ще бъде незабавно отхвърлена. Химлер беше начело в списъка с издирвани военнопрестъпници. През първите дни на май Дьониц държеше Химлер в неясна позиция, като нито го интегрира официално в кабинета си, нито окончателно отхвърли предложенията му. Тази стратегия отговаря на практически съображения. Докато преговаря с съюзниците, той трябваше да запази контрол над всички германски сили, които все още не бяха сложили оръжие, включително части на СС, лоялни на Химлер.
На 6 май, на официална среща в щаба на Временното правителство, Дьониц информира Химлер за окончателното си решение. Няма възможност той да участва в правителството или в преговори с съюзниците. Присъствието на бившия райхсфюрер на СТС представляваше непреодолима пречка за всяко споразумение за капитулация и непоправимо компрометираше легитимността на Временното правителство. Това решение бележи края на стремежите на Химлер да запази каквата и да е позиция на институционална власт. Без достъп до официални структури и знаейки, че съюзниците го търсят като първокласен военен престъпник, ситуацията изискваше драстични мерки. През нощта на 6 срещу 7 май Химлер и малка група помощници подготвят фалшиви документи за самоличност и планират маршрути за бягство, избягвайки ключови контролно-пропускателни пунктове на съюзниците. Трансформацията беше забележителна. Човекът, който ръководеше най-обширния апарат за сигурност в Европа, контролирайки полицията, концентрационните лагери и елитните военни части, сега се готвеше да живее в укритие. Тяхната електропреносна мрежа, макар и частично функционираща в някои изолирани региони, бързо се разпадаше с напредването на окупационните сили. С напускането на Фленсбург на 7 май, Химлер започва последния етап от кариерата си, този на беглец. С ограничени ресурси, фалшиви документи на името на сержант Хайнрих Хицингер и малка група лоялни мъже, бившият командир на СС започва бягството си на юг, където се надява да намери по-малко контролирани райони или възможни пътища за бягство към неутрални страни. Между 1 и 6 май Химлер се опитва да се интегрира в тази нова правителствена структура. В комуникацията си с Дьониц той представя ССС като организирана сила, способна да поддържа вътрешен ред по време на преходния период. Той твърди, че опитът му в областта на сигурността и познанията му за разузнавателните структури биха се оказали ценни при преговорите с западните съюзници, особено на фона на нарастващите опасения от съветска експанзия. Бягството на райхсфюрера, отчаянието на притиснат въгъла човек напуска правителството на Дьониц, Химлер решава да приеме нова самоличност, за да избегне разпознаването му от съюзниците. Той се преоблича като обикновен сержант Хайнрих Хицингер, член на тайната полиция на германската армия. С него пътувала малка група доверени мъже, всички преоблечени и с фалшива самоличност. С тази малка група Химлер започва бягството си, насочвайки се към Южна Германия, където се надява да намери убежище в по-слабо охранявани райони. Целта им е била да достигнат до безопасността, вероятно в райони все още под германски контрол, като Бавария, или може би да преминат границата с Швейцария или Испания. Дните, прекарани в бягство от Химлер, бяха кошмарна несигурност, тъй като съюзническите патрули бяха навсякъде в Германия. С опустошената от войната страна пътищата бяха негостоприемни, пълни с бежанци, демобилизирани войници и отломки. Останалите германски автомобили и военни превозни средства са били малко на брой, а много от тях са били повредени или неизползваеми поради липса на гориво и оскъдност на ресурси. Химлер и малката му група пътували пеша, внимателно напредвайки през разрушени полета, опитвайки се да избегнат главните маршрути, където съюзническите войници извършвали претърсвания. На 10 май 1945 година Химлер предприема преместването си на юг. 15-те мъже, без съмнение добре въоръжени с пистолети и картечници, използвали 4 големи автомобила Wanderer W110, много предпочитани от Химлер по време на предишните му посещения на фронта. На следващия ден групата пристигна в малкото градче Делвер, на няколко километра югоизточно от Фридштат на река Ида. На следващия ден конвоят пристигна в Мана. Поради объркване по пътищата, причинено от бежанци, германски войски и унищожени превозни средства, пътуването на 60 мили на юг по въздух отне 2 дни. Групата на Химлер беше блокирана на северния бряг на естуара на Елба, без да може да премести колите. 4 големи коли бяха изоставени и групата отиде пеша до брега на реката при Буил. След търсене и преговори, групата на Химлер плаща на Рибар 500 райхсмарки, за да ги транспортира през реката до град Нойхаус, в устието на река Оа. От този момент нататък групата на Химлер ще бъде пеша.
През следващите 5 дни групата на Химлер напредва по селски пътища, спи в селски къщи, хамбари или дори край пътя, ставайки все по-мръсна и разрушена, болна и изтощена. На 18 май групата пристигнала в Бренфьорде, малък град на река Осте. Планът беше да се премине през открита провинция, за да се избегне оплитането в градовете между Хамбург и Бремен, които бяха под пълна британска окупация. На 18 май групата се премести в вила в Валстраца в Бренфьорде. В продължение на 2 дни членовете на групата се опитвали да получат специални разрешителни за движение от местния кмет, който бил назначен в нова администрация под британско ръководство. Те искаха документи, които биха позволили на групата да премине през контролно-пропускателния пункт по някаква измислена причина, като например група болни германски войници, завръщащи се у дома в Мюнхен. Кметът, вероятно осъзнавайки, че групата представлява някакъв вид нацистки бегълци и вероятно не желайки да се противопостави на новите си господари, отхвърли всички молби. Групата на Химлер остава в хижата от 18 до 21 май, преди да реши да се опита да премине контролно-пропускателния пункт и да продължи пътуването си. Химлер и двамата му помощници, Громан и Махер, щяха да останат, докато останалата част от групата се опита да премине моста. В 15 часа личният лекар на Кирмайер и Химлер, Д.Р. Гепхард, отишъл на моста, очевидно без да знае, че на известно разстояние надолу по течението има неохраняем брод, където всички биха могли да преминат без проблем. Намерението беше да се премине мостът и, ако няма проблеми, да се върне и да се потърсят останалите. В 16 часа двамата германци са арестувани на моста от сержант Артър Бритън от 103-ти резервен отряд за полева сигурност на британския армейски разузнавателен корпус. Той прегледа демобилизационните пропуски на мъжете и веднага разбра, че като тайни полева полиция те трябва да бъдат арестувани, но запазвайки това за себе си, Бритън бързо научи от Дер Гепхард, че той е просто авангард на много по-голяма група болни бивши бойци на тайната полиция. Бритън бързо организира 2 армейски камиона и ескорт, за да доведе останалите другари на Гепхард. Камионите надлежно се върнаха с Гепхард и останалата част от групата, но без 3 мъже, Химлер и неговите помощници. Цялата група е арестувана и отведена в лагера за интернирани граждани Вестертимке, близо до Бремен. Сержант Бритън обаче задържа Дер Гепхард и заедно отидоха във фермата, за да вземат останалите 3 мъже, но докато пристигнат, Химлер и неговите хора се бяха измъкнали. Британското разузнаване е било уведомено за 3 заподозрени тайни полева полиция, които са се укривали в района. Малката група на Химлер предположила, че групата на Кирмайер и Гепхард е преминала успешно контролно-пропускателния пункт на моста. Те изчакаха и след това сами го опитаха на 22 май. Триото се разходи по улиците на Бремен. Громан и Махер носеха дълги офицерски палта на СС без отличителни знаци и вървяха от двете страни на много по-ниския Химлер, който носеше останки от униформа на германската армия, син дъждобран и превръзка на окото. Преди да стигнат до моста, британски патрул ги спрял и ги ескортирал до мелницата за разпит. Сержант Бритън ги посрещна и съобщи за пристигането им по телефона на старши сержант Джон Хок. Хайнрих Химлер вече беше в ръцете на съюзниците, но за сега истинската му самоличност им беше неизвестна. Той беше просто поредният нископоставен немски войник, отведен в лагер за задържане поради ролята на поделението му по време на войната. Химлер прекарва първата си нощ в британски плен с Громан и Махер, спящи на пода на мелницата, използвайки чували с зърно като матраци. Важното беше, че ако фалшивата самоличност на Химлер продължи да се поддържа, той можеше да очаква да бъде освободен след няколко седмици или месеца, може би по-рано, което би му позволило да продължи с плана си, както беше казал на външния министър на Дьониц, Шверин фон Крозик, в началото на май 1945 година, по време на което той каза, че съюзниците никога няма да го намерят, че ще се скрие и ще чака благоприятно политическо развитие. Когато били разпитвани, Химлер и неговите спътници твърдяли, че са сержанти в тайната полева полиция, но избледнелите печати на СД по документите им били подозрителни.
Когато британците преглеждали багажа на Химлер, те конфискували голяма лупа, гравирана с крила на нацистки орел, но очевидно не и отдали голямо значение. Останалите лични вещи на Химлер, някои от които с гравиран монограм на неговата ХКХ или дори титлата му РФСС, бяха скрити във фермата и щяха да бъдат открити много по-късно от подофицери от разузнавателния корпус. Но без да знае, че на известно разстояние надолу по течението има неохраняем брод, където всички биха могли да преминат без проблем. Намерението беше да се премине мостът и, ако няма проблеми, да се върне и да се потърсят останалите. В 16 часа двамата германци са арестувани на моста от сержант Артър Бритън от 103-ти резерв. Смърт и конспирация – мистериозният край на Химлер. На Хайнрих Химлер на 21 май 1945 година бележи края на най-зловещата останала фигура на Третия райх. Човекът, който е ръководил създаването и разширяването на концентрационните и унищожителните лагери, архитектът на окончателното решение, сега е бил под британски арест. Смъртта му обаче не е пряк резултат от дължимата му справедливост, нито от официален съдебен процес. Вместо това краят му беше обвит в мистерия, заобиколен от обстоятелства, които остават предмет на дебати днес. В 7 часа. Сутринта на 23 май Химлер и неговите спътници са откарани до Вестертимке в щаба на лагер 6, 45-та станция за сигурност на лагерите на британската армия, пристигайки около 9 часа. Сутринта. След обработка, Химлер и неговите помощници са откарани на 45 мили югоизточно до Барнстед, специален лагер за разпити близо до село Люнебург, пристигайки след няколко спирки около 18 часа и 30 минути. Химлер веднага бил разпознат от някои от затворниците, стоящи до телената ограда и наблюдаващи новодошлите, въпреки обръснатите му мустаци и синята превръзка на окото, особено от затворника Карл Кауфман, бившият гаулайтер на Хамбург, който се е срещал с Химлер многократно. Химлер вече знаеше, че играта е приключила. Рано или късно британците щяха да бъдат информирани от затворник за неговата самоличност. Въпреки това, той все още имаше няколко карти в ръкава си. В края на краищата, той беше най-високопоставеният нацист в плен на съюзниците и разполагаше с огромно количество секретна информация, която можеше да използва в своя полза, включително информация, смущаваща британците. Може би, помисли си Химлер, все още би могъл да сключи някаква сделка. Химлер поискал да се срещне с коменданта на лагера, капитан Томас Силвестър, и след известен разговор с британските подофицери му било разрешено интервю в 19 часа. Химлер насочил триото към кабинета на Силвестър. Британският офицер описва Химлер като дребен, болнав и лошо облечен. Неговите спътници изглеждаха различно, очевидно военни, заради високите си изправени държания и строгите си прически. Силвестър нареди Громан и Махер да бъдат изведени от офиса им и поставени под строго наблюдение. След това Химлер си сложи очила. Силвестър го попитал за името му, на което затворникът отговорил тихо: „Аз съм Хайнрих Химлер“. Силвестър незабавно се обадил по телефона в щаба на британската втора армия в Люнебург, разговаряйки с майор Норман Райс, офицер от разузнаването, който първоначално не му повярвал. След до някъде объркващ разговор обаче майор Райс обяви, че незабавно заминава за Барнстед. Докато Силвестър чакал помощ, той заповядал на Химлер да се съблече, а подофицерите внимателно огледали дрехите му. Намерен е месингов контейнер за капсули, съдържащ стъклена ампула, очевидно капсула с цианид. Силвестър попитал Химлер какво е това. Той отговори: „Това е моето лекарство, лекува стомашни спазми“. Намерен е втори месингов контейнер, който е бил празен. Силвестър нареди пълен претърсване на тялото, но не провери устата на Химлер, страхувайки се, че той държи стъклената ампула с цианид в устата си, готов да се самоубие. Майор Райс и екипът му от разузнавачи пристигнаха в Барнстед около 19 часа и 30 минути. Райс носил със себе си снимка на Химлер в черната му униформа на СС от общността, заедно с кратка биография, която включвала датата му на раждане,
номерата му на членство в нацистката и СС организацията, както и копия от подписа му. Райс обаче не е разполагал с данни за тегло, ръст или друга подобна лична информация, нито с набор от пръстови отпечатъци. Задачата им беше проста – да установят самоличността на Химлер отвъд всяко разумно съмнение. Химлер даде неясен отговор, когато го попитаха за номера му на членство в НСДАП и също толкова неясен, макар и сравнително точен, номер. Той посочи точната си дата на раждане и за да осигури подпис, Химлер се съгласи с странното условие той да бъде унищожен веднага след това. Подписът съвпадаше с образеца, който Райс беше донесъл със себе си и Химлер беше официално идентифициран като Райхсфюрер ССС. Райс се обадил по телефона на Люнебург и разговарял с шефа си, полковник Майкъл Мърфи, началник на разузнаването на британската втора армия. Мърфи отиде да поеме контрола над Химлер, най-ценният затворник. По това време Мърфи не се чувстваше добре, страдайки от последиците от поредица от победни партита. Той пристигна в лагера в 21 часа и 45 минути. Райс и Мърфи се съвещавали, след което Мърфи наредил на Химлер да се съблече за втори път, което той отказал да направи. Мърфи заплаши да бъде съблечен на сила гол, а Химлер неохотно се съгласи. След това Химлер отказва да облече британската бойна униформа и носи само сива германска армейска риза, бельо и чорапи, тъй като оригиналната му униформа е запазена от британците. Дадоха му армейско одеяло вместо палто. Мърфи решил да накара лекар да извърши претърсване на телесни кухини, не на терен, а в реквизиран дом в Люнебург, зловещо наречен «къщата за специални цели», разположен на адрес Уелценершарасер 31А. Лекар трябваше да ги посрещне в къщата в 22 часа и 40 минути. Химлер се качва на кола, седнала отзад между заместника на Мърфи и един от охранителите, като Мърфи е на предната пътническа седалка. Химлер дори предложил опътвания за шофиране, когато Мърфи се изгубил по пътя за Люнебург. При пристигането си на адрес 31А Илценерштрасер, Мърфи и Химлер били посрещнати от капитан Уелс от Кралския армейски медицински корпус, 55 годишен офицер, а в цивилния живот общо практикуващ лекар. Присъстваше и старшина Едуин Остин от щаба на ротата за отбрана. Мърфи нареди на Уелс да прегледа Химлер за отрова, на което раздразненият лекар Уелс отговори: „Аз съм лекар, а не детектив“. Холът, противно на официалния доклад и илюстрациите от онова време, беше необзаведен и много студен, с широко отворени прозорци. Според доклада, Химлер се съблече гол за трети път. Мърфи излезе от стаята, вероятно за да използва тоалетната, тъй като все още беше махмурлук. Единствените други хора в стаята, освен Дир Уелс, бяха ротният старшина Остин. В търсене на отрова, Уелс решил първо да изследва устата на Химлер, а не ректума му. Уелс огледа Химлер от всякъде, успокои го и след това го помоли да си отвори устата. Това е направил Химлер. По-късно Уелс твърдял, че е видял върха на малък предмет, стърчащ между лявата му буза и зъбите. В този момент Химлер силно захапал предмета и пръстите на Уелс, смачквайки стъклена ампула с цианид. Лицето му се изкриви от болка и стана ярко червено, вените му изпъкнаха, очите му се замъглиха и той се струполи на пода. Уелс извика: „О, Боже мой, в устата му е, той ми го направи!“ Няколко други хора нахлуха в стаята, докато Уелс се опитваше да почисти устата на Химлер с мокра кърпичка и също така се опита да му направи изкуствено дишане. В един момент Химлер е повдигнат за глезените в опит да изтласка отровата. Химлер дишаше тежко в продължение на 30 секунди, а пулсът му продължи още 1 минута. След това той умря. Докладът от аутопсията на Химлер отбелязва някои ожулвания по петите му. Носът на Химлер е леко извит надясно и е забелязана известна лицева асиметрия на трупа, която не се е виждала на снимки на жив Химлер. Документите, свързани с смъртта на Химлер, включително докладите от залавянето и аутопсията му, остават класифицирани. Тези файлове няма да бъдат публикувани до 2045 година, което е подхранило интереса към обстоятелствата около смъртта му. Да поеме контрола над Химлер, най-ценният затворник,
По това време Мърфи не се чувстваше добре, страдайки от последиците от поредица от победни партита. Той пристигна в лагера в 21 часа и 45 минути. Райс и Мърфи се съвещавали, след което Мърфи наредил на Химлер да се съблече за втори път, което той отказал да направи. Мърфи заплаши да бъде съблечен на сила гол, а Химлер неохотно се съгласи. След това Химлер отказва да облече британската бойна униформа и носи само сива германска. Прокълнатото злато, мрачните планове на Химлер за бягство. Хайнрих Химлер, след неуспешното му бягство и последвалия му арест, е една от най-озадачаващите трагедии в историята на Третия райх. Още по-загадъчни обаче са последните действия на Химлер в дните преди залавянето му, както и причините, които са го накарали да вземе подобни рисковани решения. През целия си живот Химлер е бил майстор на манипулациите и конспирациите. И в последните си дни изглежда е готов да прибегне до старите си тактики с надеждата да осигури личното си оцеляване. През цялата Втора световна война Химлер е натрупал не само политическа и военна власт, но и мрежа от финансови ресурси, които до голяма степен са останали скрити. Като лидер на СС и командир на полицията на Райха, Химлер ръководеше огромен апарат за репресии и икономическа експлоатация. В допълнение към ресурсите, които контролира чрез ролите си в нацистката администрация, Химлер е организирал и серия от скрити резерви, включващи големи количества злато и чуждестранна валута. През последните месеци на войната Химлер знаеше, че поражението е неизбежно, но се надяваше, че достъпът му до тези ресурси ще му помогне да договори изход, който ще спаси него и неговите последователи. Един от най-загадъчните аспекти от последните дни на Химлер е връзката му с златото. Документ, открит през 2015 година. В Националния архив на САЩ показва, че Химлер е наредил 900 кг злато и валута да бъдат депозирани в пощенски трезор в град Плауен, което на практика е таен трезор. Силно бомбардираният град Плауен пада под настъпващите американски сили на 16 април 1945 година, факт, за който Химлер би бил напълно наясно и информиран, докато все още е бил райхсфюрер на СКСЕК. Химлер също би трябвало да знае, че Плауен е предопределен да бъде част от следвоенната съветска окупационна зона на Германия, тъй като карта, показваща следвоенното разделение на Германия, е била заловена от германците по време на Арденската офанзива предходната зима, което е предизвикало доста голямо вълнение в германското висше командване. Американците всъщност откриват този скриш едва на 26 април 1945 година, 11 дни след окупацията на града, и доколкото Химлер знае, те не го са намерили, когато той започва настъплението си към планините Харц през втората седмица на май 1945 година. Тази тайна банкова сметка е открита по лична заповед на Хайнрих Химлер и на негово име през април 1944 година, което отново показва, че Химлер се е подготвял за някакъв вид бягство от Германия. Възможно е това да е било и едно от няколкото подобни скривалища, създадени от Хайнрих Химлер, за които просто нямаме информация, заровени някъде в архивите, които все още не са изследвани. Обяснението, дадено от личния му адютант, есе оберштурмбанфюрер Вернер Гротман, е, че Химлер е планирал малката му група подчинени, общо 15 души, първо да се насочи към планините Харц и да се скрие там за няколко седмици или месеци, докато цялата суматоха от първоначалната окупация утихне. В същото време, може би, някой от верните му подчинени ще отиде в цивилни дрехи до град Плауен, ще се свърже с местните нацистки организации, особено с онези служители, които отговарят за златото, и след това ще се здобие с част или цялото това злато, ще го отнесе обратно в планините Харц и след това, подходящо маскирана и носеща фалшиви документи за самоличност, групата на Химлер ще се придвижи към Алпите и ще премине в Италия или Швейцария. Специално звено за търсене на злато на американската армия от 75 души, с кодово име Оперативна група Фишер, командвана от лейтенант-командир от бреговата охрана на САЩ. Джоел Фишер, който беше адвокат в Вашингтон, окръг Колумбия,
В Министерството на финансите на САЩ следеше американските части, докато те напредваха през Централна Германия, събирайки злато и нацистка валута по пътя. В Плауен служители на Райхсбанк признаха, че има торби с злато в сейф в мазето на пощата, но заявиха, че нямат ключа. Ключът е бил в ръцете на служител, загинал при бомбардировка, а тялото му, заедно с ключа, е било заровено под тонове развалини. Оперативна група Де Фишер получила съдействие от рота за бойни инженери, която използвала взривни вещества, за да отвори тайния трезор. Фишер и неговите хора открили следното по цени от 1945 година. 250 000 щатски долара в златни монети, 1 милион швейцарски франка също в златни монети, 98 500 холандски гулдена в златни монети и 156 160 норвежки крони в златни монети. Имаше и по-малко количество югославски динари и унгарска валута. Общо златните монети тежали 900 кг в 35 чувала. Ако вярваме на Вернер Гротман, а нямаме причина да не вярваме, казаното от него има смисъл. Планът на Химлер очевидно е бил да напусне Германия и да прекоси Алпите в Италия или Швейцария. Изненадващо е да се отбележи в учебниците по история, че много нацистки военнопрестъпници са се отправили към Италия, където пътищата за бягство са минавали през Германия и Австрия до пристанището на Генуа. Оттам, след като са получили паспорти на Червения кръст и евентуално аржентински входни визи, е било сравнително лесно да се качат на кораб и да отплават за Южна Америка, като някои други са се насочили и към Близкия изток, по-специално към Сирия. Това ли беше последният план на Химлер? Никога няма да разберем, защото Химлер, разбира се, е бил заловен от британците и е починал при много мистериозни обстоятелства, докато е бил под тяхна стража. През 1945 година, докато Химлер се опитва да преговаря с съюзниците чрез граф Бернадот, лидерът на ССС съхранява 2 сейфа в дома на СС шуценфюрер Хайнрих Шпрингер, старши щабен офицер в група Армия Висла, последното военно командване на Химлер на източния фронт. Според съпругата на Спрингър, едната кутия съдържала злато, бижута и лични вещи, включително ценна перлена огърлица и няколко часовника, инкрустирани с диаманти. Другата кутия съдържала голямо количество банкноти в различни чуждестранни валути. Сейфовете са взети от Гежа Спрингър, от непознат за нея член на екипа на Химлер, в нощта на 12 срещу 13 май 1945 година. И никога повече не са виждани. По това време Химлер вече беше на път и беше напуснал района. Дали офицерът, който е събрал двата сейфа, е имал заповед да ги отведе в планините Харц до това предполагаемо скривалище, за което Гротман е говорил, това е възможност, или може би офицерът просто си е поръчал, знаейки, че Химлер вече е напуснал района. Химлер и неговата група изглежда не пътуваха с кашони с зърна или пари в брой в колите си. Единственото споменаване на пари идва, когато групата на Химлер изоставя колите си и подкупва рибар с 500 райхсмарки, за да ги прекара през река. Британците никога не са съобщавали, че са открили Химлер и неговите 14 спътници с джобове пълни с злато, диаманти или пари в брой, а помощниците на Химлер никога не са казвали, че британците са ги ограбили от ценности в интервюта, които са дали след войната. Следователно изглежда вероятно Химлер да се събере отново с мобилното си богатство по-късно, по време на планираното си пътуване. В допълнение към ресурсите, скрити в тайните трезори в Плауен, Химлер е имал достъп до друг значителен източник на богатство – къща в района на Берхтесгаден в Южна Германия. Този имот, който той е закупил през 1943 година. За любовницата си Хедвиг Потхаст е бил известен като Шньокел Амзее. Там Химлер е съхранявал някои от личните си вещи, включително униформи, снимки и други предмети, които са открити от американските войски, когато превземат района в началото на май 1945 година. Не е известно обаче дали в имота е било скрито някакво значително съкровище. Идеята за преместване, за да се скрият в планините Харц за няколко седмици или месеци, е била напълно разумна и всъщност съвпада с нещо друго,
което знаем за Химлер. Местоположението на изключително голямо скривалище с злато. Планините Харц се намират в Саксония и Тюрингия, район с площ от 859 квадратни мили от сурови залесени планини с най-висока точка малко над 3000 фута височина. Тази стратегия притежава всички отличителни белези на интелигентното планиране, с което Химлер е бил известен. Той знаеше, че въпреки изгонването му от Хитлер, членове на СС и други лоялни последователи могат да му осигурят убежище и ресурси в отдалечените планински райони на Германия. Освен това, планините Харц предлагали сравнително лесен достъп до маршрути на юг, които в крайна сметка щяха да ги извадят от контрола на съюзниците. Последните дни на Химлер отразяват силния парадокс на неговия характер. Човек, издигнал се до най-високите висоти на властта като втори в командването на Хитлер, само за да се окаже беглец, промъкващ се из провинцията и вкопчен в надеждата за бягство, използвайки същите безмилостни и пресметливи методи, които са определили възхода му на власт. Подобно на много нацистки военно-престъпници, избегнали правосъдието, Химлер сякаш вярвал, че достъпът му до скрити ресурси и мрежата му от лоялни контакти ще го спасят в крайна сметка. Събитията обаче в крайна сметка се оказаха по-мощни от плановете на Химлер. Въпреки щателната си подготовка и пресметлив подход, той е пленен от сили, които е подценявал, и животът му стига до срамен и мистериозен край, далеч от славата, която някога си е представял за себе си. Хилядолетният райх беше просъществувал малко повече от десетилетие и Химлер, човекът, изградил кариерата си върху жестокост и контрол, откри, че в крайна сметка не може да контролира собствената си съдба. Виждани. По това време Химлер вече беше на път и беше напуснал района. Дали офицерът, който е събрал двата сейфа, е имал заповед да ги отведе в планините Харц до това предполагаемо скривалище, за което Гротман е говорил, това е възможност, или може би офицерът просто си е поръчал, знаейки, че Химлер вече е напуснал района. Химлер и неговата група изглежда не пътуваха с кашони с зърна или пари в брой в колите си. Единственото споменаване на пари идва, когато групата на Химлер изоставя колите си и подкупва рибар с 500 райхсмарк